Горна Грещица. Китно-кюстендилско село, благословено и от Бога, и от царя, казват местните хора. Известно е с многото си извори. Музейна сбирка разказва за бита и интересните традиции тук. Днес ще ви покажем автентична копринена булчинска рокля от миналото. Ще видите ютия на 100 години и възглавници от миналия век. Да направим 10 000 крачки в Горна Грещица. Читалището е специално място във всяко българско село. Място за култура, за просвета. Мястото, което съхранява традициите и духа на селото, където можем да научим много за историята и миналото му. Специален интересен кът в читалището в Горна Грещица са създали местните хора. Дарили стари вещи и интересни семейни предмети от миналото, а етнологът, доцент Екатерина Киремидарска, ги подредила в музейна сбирка. Връщаме времето назад и се потапяме в живота на селото през миналия век. До 40-те години на 20 век хората в Горна Грещица се обличали с носии. Това било ежедневното им облекло. При жените носията била различно украсена в зависимост от възрастта им. По линиите на сърмената украса на ръкава се разбира на каква възраст е момичето, което носи казмира. Една линия е за младо момиче, девойче. Втората – за момиче в женитбена възраст. Третата – за млада булка. А четвъртата нишка означава, че булката е в зряла възраст, около 40 годишна. Жената след 40-те години започва да облича рокля под влияние на градската култура, но трябва да ви кажа как са обличали роклята. Значи, облече фустана, дето му казват, и си сложи престилката отпред. Сложи си забрадката. И това е една такава култура някъде до 60-те години между селска и градска култура. Преди 100 години, когато в семейството се раждало момиче, родителите още тогава започвали да подготвят за нея сватбен чиз. До 1908 година момичетата нямали право на дял от семейното имущество, а били изпращани в семейството на съпруга си с всичко необходимо за новия дом. В музейната сбирка е изложен сватбен съндък. В него се поставяли черги, различни видове торби, чаршафи за покриване на легла, възглавници и много други вещи. А ето и две възглавници от средата на миналия век. Хората ги пълнили с слама, сено и различни билки. От аромата на билките сънят им бил лек и спокоен. Жената приготвила сама дрехите, завивките и всичко за дома си. Затова във всяка къща имало чекрък и стан и те били сред най-важните пособия в дома. С чекръкът обработвали вълната и преждата, а на стана изтъкавали всичко. В читалището са показани няколко вида чекръци. Обикновено жените са такали през зимния сезон, когато няма селскостопанска работа. Минали Димитров ден, слагат стана в най-топлата стая, измислили са шарките на черги. Тук няма да се повтори една и съща шарка. В самото такане имало магически заклинания и различни вярвания. Например, започваш да течеш на хубав ден, това е понеделника, никога не се тече, започва се понеделник или сряда. Почваш да течеш, за да не ти се късат нищелките и да не няма да го течеш за хубави поводи. Другото, когато остане преждата, тя се отрязва и я хвърлят на място, където не ходят хора. Това е река, защото с отрязаната прежда могат да правят магии. Това също е много важно. С кончета взимат и ако искат да разделят младите, връзват им по ръцете, по дрехите. И затова всяка една жена е гледала, като тече много-много хора да ни идват, за да не хваща очи, да не се правят магии. На времето така са си обяснявали лошите енергии, с магии, с заклинания. Голям интерес във всички посетители предизвиква автентичната булчинска рокля. Тя е от 50-те години на миналия век и отразява много добре преходния период от народната носия към градското облекло. Тя е автентична и от чиста коприна. Вижте как са били украсите с булото, което се връзва на дясната ръка. Някъде слагат и венчета, но тук с цветя се закичва. Нали? Има различни варианти. Тук липсват пафтите, нали? Вече пафти няма.
има един широк колан, но къртата кланячка някъде до края на 50-те години извършва своята ритуална. Ето как изглежда една ютия на 100 години. В началото на миналия век почти всички младоженци получавали такава на сватбата си. Доста е тежка, може би около 2-3 кг, а вътре се е пълнила с въглени, за да могат да се изгладят дрехите. С горещите въглени ютията тежала към 7-8 кг. А вижте тези интересни предмети. Миналия век дамите са ги използвали за да перат. Наричат се биячки. По-малката биячка за пране на дрехи. По-голямата се използвала за прането на килими и черги. Специално място е отделено и на семейното огнище и празничната трапеза за бъдни вечер. Сега, което е интересно за бъдни вечерската трапеза, която искахме да покажем, че тя винаги се е слагала на земята, отдолу с слама, с черга и задължително под трапезата трябва да има палешник. Това е за оране. В музейната сбирка до Малката Лазърка е поставен макет на селската чешма. Тя е точно копия на чешмата от центъра на Горна Гръщица. В народните вярвания чешмата е символ на берекета и просперитета на селото. А в Горна Гръщица има много карстови извори и няколко чешми. Край селото има и древно оброчище на името на Свети Илия. До него и лековито Аязмо, чиято вода никога не пресъхва. Ако 20-ти дни миеш очите си с тази вода, хвърляш очилата и започваш да виждаш като младеж, разказват местните хора и искрено вярват в това. Преди години построили към Аязмото и този параклис след пророческия сън на баба Фронка от село Горна Гръщица. Хората вярват, че това място е свещено. Оброчният кръст паметник, който е поставен през 1883 година, свидетелства, че тук някога е имало църква. Другият каменен оброк е преместен тук от двете антични крепости, намиращи се в близост до селото. Да обикаляш родината, да откриваш малки закътани места, запазили автентичния си дух. Да срещаш искрени хора, милеещи за родното село. Незаменимо е. Такива места стоплят душата. Горна Гръщица и усмихнатите жители зареждат с хубава енергия. Няма да сгрешите, ако направите 10 000 крачки в подножието на Конявската планина, до това Китно, Кюстендилско село.